Continuity. Radlis. Continuity. Перно. За среща знамето на Европейския съюз, знамето на Република България и знамето на Средно училище Христо Ботев, равнение на средата. Ботева жив. Той стои върху нашето знаме. Легендарен, безсмъртен, красив. Днес е патронният празник на нашето училище. Училище е Христо Ботев. Училище с възрожденски дух. Училище с вековна история. Училище светиня. Училище красиво. Училище, което следва иновациите в образователните технологии. Училище – мечта. Училище е Христо Ботев. Това сме ние, приятели. Днешният празник е радост, гордост и повеля. Да сме ботевци, да бъдем чисти в помислите си, да сме на страната на правдата. Да сме свободни в душите си. Упорити по пътят на знанието, достойни в делата си, да следваме примера на нашия патрон, да сме родолюбци, да славим името на нашето училище, на нашия град, на нашата родина. Честит празник, скъпи учители, съученици и гости! В знак на признателност поднасяме цветя пред паметника на нашия патрон.
Нашия празник днес дойдоха господин Калин Каменов, кмет на община Враца. Госпожа Маринела Петрова, директор в дирекция образование, здравеопазване и социална дейност с община Враца. Получени са поздравителни адреси от инженер Петя Аврамова, министър на регионалното развитие и благоустройството. Деян Стаматов, председател на Съюза на работодателите в системата на народната просвета. Народните представители в 44-то Народно събрание от БСП за България за област Враца Иван Генов и Николай Иванов. По повод патронния празник приветствие ще поднесе господин Калин Каменов. Уважаеми господин директоре, скъпи учители, родители, гости и най-вече вие, мили деца. В навечерието на Ботевите дни вие, възпитаниците на училище Христо Ботев, имате голямата чест за поредна година да чествате празника на своето училище, да отчетете постигнатото през изминалата година и да се поставите още по-високи цели за следващата. Като кмет на община Враца, аз се гордея, че съм градоначалник на толкова талантливи, умни, красиви и всеотдайни деца. Но това е много отговорно. Затова се обръщам към вас с призива всеки ден да отстоявате доброто име на вашето училище. Защото не новите и красивите дрехи ви правят достойни, а вашето поведение в и извън училищната сграда. Запомнете, че да бъдете ученици на училище Христо Ботев не е просто отговорност, а е титла, която вие всеки ден трябва да носите с гордост и винаги да се стремите да бъдете първи. Не винаги ще успявате, често ще падате, но силата на вашите учители, тяхната мъдрост, ще ви помагат да стават. Така че да бъдете толкова силни и можещи, че да няма спънка, която да ви спре. Снощи с вашия директор бяхме край село Баница, където беше похода на Ботевите поклонници. Не знам дали разбрахте, но снощи там имаше ураганна буря. Дъжда буквално отнесе палатките на половината от походниците. И докато някои от групите от други градове се оплашиха от дъжда и искаха да си тръгват, вашите съученици от училище Христо Ботев играеха хоро. Почувствах се горд, че имаме толкова силни и одухотворени деца, които не се спират пред нищо и пред никого, но го правят с сила, с чест и с гордо вдигната глава, за което искам да ви благодаря и не вече на вашите родители, че са ви възпитали толкова достойни и прекрасни деца, с които съм сигурен, че те първа ние ще се гордеем. Вие може би не забелязахте, обаче аз приключих. Честити празника на всички ви и се надявам абитуриентите, част от които
малка част от които виждам тук, по обективни причини, когато завършат своето висше образование, обичта и към Враца да ги върне тук, като млади, добре подготвени специалисти, които да работят и да продължават да работят за развитието на нашия град, за да може той да става все по-красив и ние да искаме да живеем в него. Благодаря ви. Давам думата за приветствие на директора на нашето училище, господин Виктор Кръстев. Уважаеми господин Каменов, кмет на община Враца, уважаеми господин Йончев, председател на Обществения съвет на Средно училище Христо Ботев, скъпи ученици, уважаеми родители и гости, в този празничен ден се склоняме глава пред паметта на нашия патрон Христо Ботев, легендарно име и пътеводна звезда по пътя на отстояване на общочовешките ценности, свобода и достоен живот. Творчеството му е една смела саможертва със славни уроци по силата на духа и родолюбие. Всяка година на патронния празник с признателност обръщаме поглед към нашата вековна история на училището. Вече две столетия то отолява жаждата за знание и укриля духовните стремления на поколения врачани. Изгражда личности, възпитава българи. Това е неговата свята мисия, неподвластна на метежите на времето. За нас е чест да сме част от тази светиня. Наша е отговорността да следваме традициите и да допишем нейната история. Днес Средно училище Христо Ботев е водеща образователна институция в региона и страната. Гордеем се с успехите на нашите ученици на регионални, национални и международни състезания, олимпиади и конкурси. Средно училище Христо Ботев е модерно училище с дух на приемственост, вдъхновение, новаторство. Училище на 21 век. Щастлив съм, че на днешния празник в училище ще бъде открита виртуална STEM лаборатория по биология, анатомия и здравно образование, оборудвана с компютърни системи за обучение и холограмни презентации. Вярвам, че чрез тази иновативна система учениците ще разкриват с лекота нейните тайни, тайните на науката, на природните науки и ще експериментират в простойна среда на връзниците си от Европа и света. Уважаеми колеги, благодаря ви за всеотдайния труд и професионализъм. Бъдете здрави и нека да продължим благородното си дело с възрожденски план, любов към учениците и отговорност към обществото. Скъпи ученици, вие сте надеждата, вие сте ни бъдещето. С труд и постоянство постигайте успехите и следвайте мечтите си. И където и да сте, носете духа на патрона. Бъдете достойни ботевци, врачани. Особено ми е приятно по повод празника на училището да отдадем заслуженото на най-изявените, на онези, които не пожалиха сили и време и дадоха своя принос за приоритето на училището и да връчим почетния знак, платят за особени заслуги към училището на учители, както и почетни грамоти на изявени ученици. Благодаря ви! Заповед номер РД-1289 от 28 май 2019 година. На основание точка 3 от статута на почетния знак на Средно училище Христо Ботев Враца награждавам с почетен знак платет Татьяна Илиева Апостолова,
славен учител за особени заслуги за развитието и утвърждаването на училището и за продължителна училищна професия в години. За дългогодишна педагогическа дейност награждавам с почетен знак пакет Катерина Панайотова Кънчева, главен учител за особени заслуги за развитие на училище. Със същата заповед, с почетния знак пакет, се награждава Веселинка Петрова Петкова, старши учител, за особен принос за развитието и утвърждаване на училището. Божидар Цветанов Дончев, четвърти Б клас. Честито. Благодаря ви. Благодаря. Виктория Славчева Сиракова, четвърти В клас. Валентин Бисеров Валентинов, четвърти В клас. Христо Бисеров Валентинов, шести В клас. Борис Боянов Цеков, шести В клас. Мария Стоянова, седми А клас. Искрен Илянов Николов, седми Б клас. Честито. Йоан Валериев Тодоров, седми Б клас. Радина Огнянова Драгошинска, 8-ми А клас. Гергана Ангелова Конова, 10-ти Б клас. Анастасия Мирославова Панчева, 10-ти Б клас. Кремена Красимирова Рашева, 11-ти Б клас.
Добрил Иванов Тошев, 11-ти В клас. Нека нашите деца лауреати на Националната олимпиада и Европейска по статистика, нека ръководителя на екипа Връбка Антонова да получи наградите на децата. Благодаря на всички с пожелания за нови и достойни успехи на нашето училище. Благодаря.